Живков. Ей, тато! Както му казаха, говори с космонавтите. Между тях и втория български космонавт Александър Александров. Да се върнем в миналото си със смях. Гледаме архивни кадри, излъчени от БНТ-1, БНТ на 50. Голямото гледане. Здравейте, момчета! Искам да ви съобща, че цяла България с голям патриотичен и интернационален подем следи вашия полет. Подемът, ако не е интернационален, въобще не ми го хвали. Никакъв подем не е. Важен е полета. Ти не го гледай. С голям патриотичен и интернационален подем следи вашия полет. Според нас на Шипка всичко е спокойно. Така ли е? Разрешете ми да лъжа, всичко е спокойно, Тодор Живков. Дали някой предварително е намислил въпросите на другаря Тодор Живков? Или той сам импровизира в ефир? Според мен това е пълна импровизация, колеги. А как ви оценявате българското космическо меню? Може ли да се каже, че това меню е на космическа висота? Че то удовлетворява потребностите, които вие имате на комплекса на живот и работа? Мисля, че това меню е не само на космическа, а направо на вселенска висота. И удовлетворява всякакви потребности. След рекламите, брата и сестри, ще отскочим до Париж, за да видим, че и французите имат баници с късмети, които не ги толкова удовлетворяват.